Ние лъжем организма си. Жестоко го лъжем. Като иска захар, организмът иска енергия. Природна глюкоза, фруктоза, други въглехидрати. Ние му даваме подсладител. Подсладителят не решава проблема. И повечето подсладители са опасни. Такива като цикламат, това са достатъчно вредни за човешки организъм вещества. Те сега се използват даже в детските храни, при приготвянето на царевични пръчици. Даже призовават да се използва аспартам. Аспартамът е подсладител, който един вид ни позволява да не трупаме ненужни калории. А захарта е вредна. Та нали без захар сме свършени? За справка, аспартам, изкуствен подсладител, приблизително 200 пъти по-сладък от захарта. Често се произвежда във вид на таблети, познати като нутрасоид. Нутрасоидът няма мирис, сладък е на вкус, добре разтворим във вода. В организма аспартамът се разпада на две аминокиселини и метанол. Аминокиселините са съставна част на белтъците. Те не са опасни, но метанолът е токсично вещество. По-добре би било хората да консумират натурални захари. Това може да бъде мед, фруктоза, други сладки продукти от типа на захаросени плодове, но не и подсладители. 14-ти ден. Днес е последният ден от експеримента. Алексей ще го прекара в клиниката. Лекарите ще му направят пълни изследвания и ще произнесат присъдата. На 14-тия ден от експеримента Алексей имаше много оплаквания. Появиха се трайни промени в стомашно-чревния тракт. Също така е засегната сърдечно-съдовата система с такива прояви като тахикардия, болка зад гръдната кост, повишено кръвно налягане. Появиха се и алергични реакции. Централната нервна система също е пострадала от такова хранене. Наблюдаваха се трайно нарушение на съня, нощни кошмари, намалена памет. Всички тези прояви са опасни за здравето. И ако Алексей продължава да се храни по подобен начин, тази история може да свърши с реанимация. Следващият етап – изследванията. Доктор Лебедева ще извърши хемосканиране. Изразена хипоксия, недостатък на кислород. Кажете, не усещате ли слабост, промени в настроението, лесна уморяемост? Да, усещам. Това е заради слепването на клетките и хипоксията. Клетките нямат енергия. Както виждаме, ситуацията се оказа доста сериозна. Ако експериментът беше по-продължителен, тези промени в организма на нашия герой биха могли да доведат до тежки заболявания. При това Алексей е млад и практически здрав човек. Представете си какво става с децата и възрастните, а също с не съвсем здравите любители на фастфуда. Картината, която наблюдавахме при Алексей, ни кара да се замислим и можем да стигнем до извода, че Алексей е правил много грешки в диетата. Тоест, има явно нарушение на храненето. В бъдеще той трябва да промени храненето си. Иначе ще се появят конкретни заболявания. Такива сериозни заболявания, като хипертония, захарен диабет, атеросклероза, намален имунитет. Той вече е на лице. Взимам си думите назад. Не съм си представил, че всичко е толкова страшно. Наистина, не може да се отнасяш по този начин към храната си. Нагледно ми демонстрираха какво става в организма, с кръвта, след като си консумирал фастфуд. Честно да си призная, ме хвана страх. Мисля, че не бих се съгласил друг път на подобни експерименти. И изобщо, преди отново да изям хамбургер, 100 пъти ще си помисля, защото това не е шега. От този ден мога да кажа, че съм противник на фастфуда във всичките му форми. Край! И така, 2 седмици пълна диета. Хранене само с фастфуд. Вижте какво е било и какво е станало.
За две седмици Алексей е напълнял с 6 кг. Границите на черния му дроб малко са се увеличили. Започнали са проблеми с храносмилането, болки в панкреаса. Холестеролът в кръвта се увеличил с около 1,5 пъти. И почти два пъти се увеличил рискът от развитие на хипертония и сърдечно-съдови заболявания. Алексей се е чувствал потиснат, с забавени реакции. Настроението му се е променяло по няколко пъти на ден. По време на експеримента често го измъчвало главоболие. Нивото на киселинност на организма се е повишило. Изследвания на кръвта показаха, че на клетъчно ниво при Алексей се наблюдава изразена агрегация на еритроцитите. Появила се хипоксия. Ако продължаваме да употребяваме фастфуд, той ще продължава да се развива. А ако спрем да го употребяваме, нещо в живота ни ще се промени към по-добро. Разбирам, че в тази ситуация спасението на давещия се е в ръцете на самия давещ се. За да бъде всичко наред във вашия организъм, лекарите препоръчват да се консумират само естествени храни. Парче варено телешко ще замести колбасите и кренвиршите. Прясното мляко е по-полезно от вносните йогурти. Плодове и зеленчуци е по-добре да се купуват от пазара, особено лятото. Задължително условие за добрата работа на организма е присъствието в менюто на супи и бульони. И разбира се, никакъв фастфуд и газирани напитки. По-добре чиста вода, чай и сокове. Колкото по-просто се храни човек, толкова по-добре. Основата може да са зърнени култури, каши. Не препоръчвам да се използват каши с химически добавки, с различни вкусове, аромати и така нататък. Кашата трябва да е нормална. Затова кашата, приготвена във фурната по обичайния начин от нормални зърна, винаги е била ценен диетичен белтъчен продукт. Когато става въпрос за здравето и благополучието на нацията, когато това е свързано с нейната безопасност, няма какво да се церемоним, господа. Да, по-добре е да затегнем коланите. Разбирате ли? Това е най-святото нещо. Това е храната. Докато не пострада собственото му здраве, Алексей не предполагаше колко опасно може да бъде съвременното хранене. А с фастфуд се хранят милиони хора от различни националности, възраст и даже социално положение. Те виждат само предимствата. Бързо и вкусно. Но когато някой се простуди, хване артрит или изпадне в тежка депресия, той няма и да помисли да го свърже със своето хранене. Организмът на Алексей ще се възстанови напълно едва след